Казвам се Росен Михайлов. Лаборатория Рамос, на която съм собственик, е на 22 години. Успяхме да направим около 40 лаборатории в България, 10 в Македония, една в Румъния. Our core labs here in Sofia operates 24 hours per day, and here we collect specimens from all over the country. We are doing clinical laboratory tests, which are include clinical chemistry, hormones, tumor marker, infection disease markers. In 2018, we moved here in this building, and we start with two architects. And after that, in 2018, we implement first Alinity here in Bulgaria. 2021 година стартирахме стендалон автоматизация, която не включваше свързване на апаратите, която включваше сортер, аликвотер, центрофуга. В пика на пандемията установихме, че стендалон автоматизацията не ни е достатъчна. Automation was necessary for us because of the time of pandemic. We moved from 4,000 specimen per day to 10,000 per day. В момента в лабораторията имаме пълна автоматизация, която включва 3 output-input модула, 2 центрофуги, 1 рекапер, 1 декапер, 1 аликвотер, 1 архивиращ модул. Също така имаме 3 Alinity HQ, 1 Alinity M и работим с софтуер AMS. Now we have 5,000 tubes per day, excluding hematology. We have 1,000 tubes for hematology per day, and we managed to do this with 3 Alinity H. В сравнение с предходните хематологични анализатори, заемат с 5% по-малко пространство в лабораторията, а производителността се увеличи с 64%. Автоматичната дневна поддръжка спестява 122 часа годишно, а подобрената смяна на реактиви, без да е необходимо спиране на анализаторите, допълнителни още 183 часа. Пробите в лабораторията пристигат предимно след 8 часа вечерта. Преди имплементиране на автоматизацията се налагаше мануална обработка на пробите, което водеше до дълги работни часове и голямо натоварване за работещите в лабораторията. Последното поколение анализатори на Abbott скъсиха значително времето за извършване на тестовете. Въвеждането на пълна автоматизация. Previously, during the night shift, we managed to finish around 8 a.m. We can now finish around 2 a.m. With the new automation system, the turnaround time for processing the samples is like 2 to 3 hours from receiving the sample. The automation give our staff more walkaway time, short turnaround time, good quality, and shorter night shift. The main advantages for AMS are auto-validation, traceability for specimens, and quality control. With the automated archiving, it's a lot easier to trace samples. It takes as short as 1 minute to find any sample. So with AMS, it's a lot easier to visualize all the patient details and parameters in one screen. Най-важното за моята дневна работа е използването на QC модула. Преди беше необходимо, а сега ни е нужно да използваме само един компютър, за да разгледаме контролите на всички апарати от автоматизацията на Abbott. It makes me really happy to work with the latest technology, which also makes me very proud. Our future plan are to implement new tests in our platforms. Alinity GLP system provide us flexibility and scalability to increase our work. Категорично искам да кажа, че това е най-добрата фирма за клинична лаборатория. Не го казвам от куртоазия, а защото съм се убедил в тия 40 години, че това наистина е така.